Освен това, ви позволява да гледате филми, сериали, музикални видеа и дори мачове на вашата мултимедия. И ето, че днес пристигна новата джаджа от Перглот. Представяме ви едно уникално и универсално устройство, което премахва всички кабели от вашия автомобил. Сега си питаш, ма как така? Как го е лесно? Просто махате този кабел, с който преди използвахте вашия CarPlay, свързвате това устройство. Устройството е от най-висок клас и ви позволява да използвате вашия CarPlay и Android, без да има нужда от кабели. Освен това, ви позволява да гледате филми, сериали, музикални видеа и дори мачове на вашата мултимедия. Може да поръчате директно от бутона.